Здравейте хора, ще снимам видео, пък който и да е. Това видео е такова. Ще играя на Roblox. Влизам в Roblox и ще ви кажа, че ще играя на тази игра. Сега малко нямам интернет, но ще видя. Ето. Влизам и ще играя на една игра, която искахте. 99 Nights in the Forest. 99 нощи. Влизам. Видеото ще е кратко, защото нямам много интернет. Ако искате, може да им потърсите акаунта Алекс Ников 1035 в Roblox. И ще ви гледам само нещо. Ако искате да натискате, ще приемам поканата. Аз миналия път исках поканата на BlackGhostBG и ютубъра. То са Георги Иванов, малко е много. Така че ето, влизаме. Rejoin, окей. И влизам ето. И ето, готови. Но много не излиза играта. Така че ще ми... Кой ще играе? Тази игра. Ако искате, ето, няма да игра, защото нямам интернет. Почти. Малко ми е слаб. Ще играя, може би, Live Together. РП. Живот. Мисля, че е живот. Live Together. Мисля, че е живот. РП. Roleplay. Мисля, че е Roleplay. Ето имам Вафла Боровец до мене. Да ви кажа такова. Играя от такова, само че не съм използвал X Recorder, защото съм на новия телефон Samsung Galaxy A16 5G. И сега играх от началото, мислех, че мама не ми го е купила, но тя ми го е взела. Ето, може да ме видите какъв съм. Ето, сега взимаме си къща от тук. Ето тук. И ще се я направим на Cozy Mountain House. Ето, може да видите, че такава са и дошла при мене. Но аз тъй или иначе нямам такова, защото не знам. Затова излизам и на вас